Здравейте, приятели! Много от вас ме питат как се отглеждат гъби кладници. В предишните видеа ми задаваха въпроса как съм си отгледал гъбите и ето затова ще направя поетапно видео как се отглеждат гъбите. Значи първото, което трябва да имаме дървета с дължина не по-малко от 50 см и ширина не по-малко от 30 см. Тези гъби, тези дървета, в тях ще посаждаме гъбите. Но при мен са малко по-сухи, аз съм направил тази примитивна вана, в която ще ги натопя за около една седмица във вода, да дръпнат от водата и да поемат влажност. Значи, след което ще ги пробиваме, ще ги пълним с мицел. Изгледайте видеото до края, за да видите как става цялата работа. Как съм направил ваната? Ваната съм я направил от дъски. Ето тук се виждат дъските и примитивен найлон. Няма нищо сложно. Всичко е от елементарни материали. Просто ще изчакам да се напълни до края, а вие догледайте видеото до самия край, за да разберете по-нататък как ще ги пълня с мицел. Чао за сега! Така, приятели, ето нашите дървета, които са били във вода и сега на тях ще правим дупки. Дупки, които ще запълваме с мицел. Ето по този начин бургия 2 см пробиваме в дървото бук. Навътре пробиваме тези дупки, в които ще пълним мицел. И така, приятели, както виждате, ние сме пробили нашите пънчета и сега ще ги заразяваме с мицел. Мицела изглежда ето така, той беше в бутилка, ние го разбихме на зърна и сега ще го заразяваме в нашите дупки. Използваме за целта фуния, с която добавяме мицела в дупките. Ето по този начин, както виждате, пълним догоре, но не го натискаме много да стане на цимент. Просто да не е много да не е много такова сипчесто, просто да е средно сбито. Я да покажем още малко тук. Да. И след това ще ви покажа как се затискат с кочани от царевица. Ето, показваме какви кочани. Слагаме ги тук. Покажи по-хубаво тия кочани. Нали показваме, не само да бързаш да ги покажеш. Ето това са кочаните от царевица. Слагаме ги тук. И затискаме дупките. След което ги отрязваме. И още малко набиваме с чукчето, така че да стане всичко нормално. Сега отрязваме. И по този начин затискаме всички дупки на дървото и нашето пънче вече е заразено. Но това не е всичко. Сега ще ви покажем как да отлежи пънчето, че да почне да се развие мицел върху него, защото това не е достатъчно само да видите. И така, продължаваме след малко. Но ето, приятели, ние заразихме нашите пънчета. Първо ги намокрихме във вода, защото бяха по-стари. Това е обязателно, когато имате по-стари пънчета. След това пробихме дупки с бургия 2 см, колкото си може по-навътре. Вкарахме мицел. Затиснахме ги с кочани от царевица. Отрязахме хубаво кочаните, както виждате, за да се получи
по-красиво, да не могат да влизат мравки и да бъде по-стабилно. Отрязахме кочаните, затиснахме ги и сега остава само да ги завием в найлон, за да могат да изчакат 2 месеца преди да ги изкараме на атмосферни условия, за да получат нужното количество влага и да почнат да растат. През тези 2 месеца ние няма да правим нищо, нито да ги поливаме, просто ще си стоят тук под найлона и ще чакат. Ето сега ще ги завиеме в найлона. Сега ви показвам. Нищо особено в завиването, всеки е завивал нещо с найлон. Хубаво е да са плътно завити, няма да се притеснявате, че няма въздух, не им е нужно много въздух, те си имат въздух отвътре и ще се развият много добре върху пънчетата. В следващото видео ние ще покажем как ги изкарваме от найлона и как ги посаждаме в почвата, за да могат да почнат да плододават. Така че подписвайте се на нашия видеоканал, ще има какво да научите ново. Поставете лайки, пишете в коментарите, ако има нещо, което ви е интересно или което съм пропуснал да кажа, можете да допълните. До нови срещи, ще се видим отново. Чао!